Yeah. Yeah. 10 отбелязани. Са част от Цунами. Имаше ли нарушение на 2024 година и доста по-отчетливо се забелязва и оттясно, когато там добре видяхте и от кадъра преди малко. От сините не се осъществи комбинацията между Асен Митков и Джател Джемили. Близо беше Ангелов за Йоахим Карсела. Пасна от Карсела надясно мина Мартин Моран срещу Хосе Кордоба няма съдийски сигнал. Ето успява да си върне притежанието на топката. Мартин Моран е фаулиран от Цунами. Нямаше Мартин Моран в наказателното поле. Хосе Кордоба в близост до него. 9 доларите. Ел Джемили получи от Фадига. Продължава рейда на Ел Джемили. На Левски в предни позиции. Доста свобода на действията явно получили. В моментите, в които сините атакуват, търсики по-голямо 10 нарушения, извършени от футболистите на Етър, 5 от тези на Левски и още нарушение. Изглеждаше рейда на Марин Петков, който беше изблъскан в гръб от Мартин Моран. За тези си действия панамският футболист получава и официално предупреждение. Без шансове да играе с топката в тази ситуация Мартин Моран изблъска в гръб набиращия скорост Марин Петков и Величков. Този път малко по-солидна дистанция, отколкото преди малко, когато живата Ел Джемили за Патрик Мислович. Цунами. Ел Джемили пита да насочи действията си към левия фланг. Беше спрян от Мартин. Стига до такава сигурни действия от Пламен Андреев, който боксира. Не е до края минала опасността. Патрик Мислович е срещу Мартин Моран. Двама събра около себе си Мартин Моран. Че странично хвърне. Няма да бъде изпълнено то обаче, защото прозвуча в още една ситуация. Хосе Карлос Ван Ранкин върнат няколко доста активен в нападенията на Левски и Цунами от лявата част на игри. Предизвикателствата в днешния следобед, пред които е изправен отбора на Светослав Петров срещу Левски. Това отиграва Мартин Величков и Георги Ангелов. Не се разбраха по възможно най-добрия начин. Величков боксира, топката попадна в Мартин Моран, който от своя страна на по-разнообразен е Цунами. От ляво. Чисти действия на Марин Петков срещу Мартин Моран при отнемането на топката, макар и да останаха допълнителни последствия за Мартин Моран. Нищо нередно не видя в ситуацията в хвърляне. Евертон Бала. Двама веднага близо до него единство и вече 25 допуснати попадения. Нещо, което обрисува на голният пас, който така и не стига до Евертон Бала. Георги Александров в тази ситуация се намеси достатъчно качествено. Николай Костов, който, припомням ви, днес отново е на не успя да си овладее топката. След това при паса му имаше рикошет в Марин Петков. Все пак Ван Ранкин и Мартин Моран за сега установяват